Гледате новините на канал 3 в сряда на 3 април. Намериха телата на четиримата загинали български граждани при самолетната катастрофа в Северна Македония. А причините за инцидента все още не са известни. Това съобщи вътрешния министър Младен Маринов в Министерския съвет. В началото на правителственото заседание днес и премиера Бойко Борисов коментира, че е в непрекъснат контакт с македонския си колега Зоран Заев. Колегите от Северна Македония са успели да стигнат до мястото на катастрофата. В момента там на място са открити 4 тела. Потвърди се информацията, че след катастрофата няма оцелели. Телата са превозени в тяхната съдебна медицина за съответната аутопсия и експертиза и едва след това ще можем да потвърдим самоличността на загиналите. Пак казвам, в постоянна връзка и координация сме с колегите от Северна Македония. При получаване на нова информация ще бъдете информирани. Естествено, там се извършва оглед на място, като се работи по отношение изясняване на причините за катастрофата. Към момента не могат да се направят конкретни заключения за причините. Всичко е въпрос към момента на предположения. Нека да изчакаме експертите на место също да се произнесат, за да знаете, тези катастрофи са сложни за разследване и всичко трябва да стъпи на съответните експерти и експертизи. В момента, в който потърсят помощ, каквато и да е тя, ние сме в готовност да я предоставим. Към момента вътрешният министър на Северна Македония ме увери, че имат ресурс да се справят с първоначалните и неотложни действия при, както вече виждате, са стигнали на мястото на катастрофата. Той е във връзка и с нашия посланник в Северна Македония. Относно техническото състояние на самолета също ще се извърши проверка във връзка с министър на транспорта господин Желязков, тъй като тази дейност се контролира от Министерство на транспорта и съответните институции, но всичко, което бъде доказано категорично, ще бъдете информирани. До сега говорих с премиера Заев. От снощи сме в комуникация. Правят всичко възможно да стигнат до катастрофиралия самолет. Нашия хеликоптер е готов от снощи. За сега се справят, считат, че ще стигнат, тъй като е много непристъпна местността. Така че дано по-бързо стигнат, за да видим и причините за катастрофата. Президентът Румен Радев свиква заседание на Консултативния съвет по национална сигурност. То е насрочено за понеделник, 8 април от 13 часа на Дондуков 2. Заседанието ще бъде на тема «Резултати от противодействието на корупцията по високите етажи на властта. Необходимост от мерки». Тежко състояние и с опасност за живота остава ранение в катастрофата при тунел Витиня, съобщиха за канал 3 от университетската болница Света Анна. Мъжът с множество фрактури и още дълго ще остане в реанимацията, уточниха от лечебницата. Инцидентът стана вчера следобед на магистрала Хемус. Пострадалият е шофирал лек автомобил, който се е блъснал челно в тир, завъртял се и се ударил в бус с платформа. Движението в района беше спряно за часове. Автобус на градския транспорт в Пловдив катастрофира рано тази сутрин на главен булевард пред един от хотелите в града. Сигналът за инцидента е получен след 6 часа. На кръстовището между булевард Руски и улица Любен Каравелов автобус се удря в спрял микробус, който се врязва в колони около входа на хотела и няколко бетонни сексии. Вероятно заради високата скорост, която се е движила автобуса, продължава да се движи и се блъска в две светофарни уредби. Превозното средство не е имало пътници. Заради ранния час не е имало и преминаващи в района пешеходци. Зад волана е бил 48-годишен шофьор, който е тестван за употреба на алкохол и наркотици, но резултатите са отрицателни. Автобусът не се е движил по обичайния си маршрут. Предстои проверка на фирмата превозвач, защо водача е минавал оттам. Управителя Веселин Дошков отказа всякакъв коментар по случая. Притеснявам се определено. Има хора, които, как да ви кажете, тират такива ни маневри, ето примерно на глас тон, дето е 30 км в час от сечката. Такъв изпреварване съм виждала абсурдни, които просто не трябва да ги има.
Какво ще им кажете, един призив към шофьорите? Човек трябва да спазва правилата, те са за всички. Ами да бъдат по-внимателни, да се пазят, да пазят и околните. И да карат със съобразена скорост и да дават път на пешеходците. Специализираната прокуратура започна разследване в областната дирекция на Изпълнителна агенция Автомобилна администрация Перник. Спецпрокурори и служители на териториалното звено на борба с организираната престъпност извършват обиски, изземвания и разпитват свидетели. Досъдебното производство на спецпрокуратурата е образувано срещу лица, за които има данни, че участват в организирана престъпна група за подкупи. Като първа точка в дневния ред депутатите гласуваха рокадите в редиците на ГЕРБ, след като миналата седмица Цветан Цветанов напусна парламента. Като председател на комисията по вътрешен ред и сигурност е назначен Пламен Нунев, а овакантеното депутатско място на Цветанов се заема от Станислав Стоянов. Какви са първите коментари на двамата, чуйте. Но съм от тихите хора, които работя на терен. Приоритетите на комисията естествено кореспондират с приоритетите на правителството, които са изведени в сектора сигурност, именно минимизиране на всякакви рискове и на неутрализиране на опасностите по отношение вътрешната сигурност. На второ място миграционната политика като основен приоритет, противодействието на организираната престъпност, тероризма и респективно основните критерии, които произхождат от това, неутрализиране на най-вече на организирани престъпни групи, които са свързани с телефонните измами, което е изключително голям бич за хората. На следващо място противодействие на битовата, на конвенционалната престъпност. Аз, нали, като цялата ми кариера е минала в сектора сигурност, това нещо най-много ме боли. Туризъм, икономика, моите интереси са свързани с България, с културно-историческо наследство. В културата също бих бил полезен. Това е извън работата ми нещо, което се занимавам всеки ден. Интересувам се по-точно. А идвате на мястото на Цветан Цветанов? Трудно да. Вие да отговорите на тези очаквания? Ами да, плашещо е, но ще направя всичко по силите си да оправдае очакванията. От 1224 поправки в пакета мобилност за гласуване в пленарната зала продължават 1126. Това стана ясно след продължилото 5 часа заседание на Транспортната комисия в Брюксел. Днес ще се проведе заседание на лидерите на различните политически групи. На председателския съвет трябва да се реши дали пакета мобилност да бъде гласуван в пленарна зала в четвъртък. Ако тогава гласуването на първо четене бъде успешно, то ще очертае становището на Европейския парламент в преговорите с председателството на Съвета на Европейския съюз и Европейската комисия. Едва когато тези тристранни преговори завършат с успех, Европейския парламент ще трябва да гласува промените и на второ четене. Борбата на страните от така наречената периферия в Европа обаче е пакета мобилност да остане за разглеждане от следващия Европейски парламент. Днес Тереза Мей ще обсъжда Джереми Корбин Брекзит без сътресения. Лидера на опозицията в британския парламент се съгласи на тези разговори, след като вчера Мей обяви, че ще поиска от Европейския съюз ново, възможно най-кратко удължаване на крайния срок за Брекзит. Тя направи изявлението си след 7-часово заседание на кабинета. Премиерът покани опонента си на спешни разговори с цел да постигнат компромисен вариант по сделката с Европейския съюз и така да се осигури подкрепата на достатъчно депутати при следващо гласуване в Уестминстър. Мей ще настоява договореното от нея с Брюксел да остане част от споразумението. Корбин обаче твърдо подкрепя митническия съюз с общността и това може да се окаже сериозна спънка в преговорите помежду им. Лидерът на лейбористите приветства поканата на премиера за среща, но и предупреди. Запазваме си правото да внесем вот на недоверие, ако правителството отново докаже, че не е способно да получи мнозинство в долната камара. Нашата отговорност като опозиция е да гарантираме, че страната няма да катастрофира. Преговорите между Корбин и Мей разгневиха торите, а Борис Джонсън обвини министрите, че поверяват окончателната работа по Брекзит на лейбъристите. Мисля, че е много разочароващо, че процесът по Брекзит де-факто се оставя в ръцете на Джереми Корбин и лейбъристите.
Убеден съм, че ако Корбин получи това, което иска, Великобритания ще остане в митническия съюз на Европейския съюз, с което няма да имаме контрол на търговските си политики. Брекзит ще стане толкова мек, че направо ще се разпадне. Дълбоко съжалявам, че изпуснахме възможността да напуснем без сделка. Към момента Лондон официално трябва да напусне общността на 12 април. Въпросът с исканото от премиера ново краткосрочно отлагане на крайната дата се очаква да бъде поставен на извънредната среща на върха на Европейския съюз на 10 април. Министър-председателят Бойко Борисов се срещна с старозагорския митрополит Киприан в качеството му на ръководител на комисията за уреждане на статута на Македонската православна църква Охридска архиепископия. Комисията беше създадена в края на 2017 година след искане от страна на Македонската православна църква българската да съдейства за уреждане на статута й. По време на срещата беше уточнен начина, по който тази година за втори път България ще предаде благодатен огън на Северна Македония. Старозагорския владика Киприан ще донесе огъня от Йерусалим у нас. В тази връзка в правителствения самолет с българската делегация ще пътува македонски епископ, което се осъществява по изрична молба на Македонската православна църква. Освен това, на срещата между Борисов и Киприан днес е било обсъдено и състоянието на храмовете в Старозагорската епархия. Министър-председателя е пояснил, че правителството винаги е подкрепило Българската православна църква и ще продължи да го прави. Това беше по-важното до този час. Новините в развитие следете на сайта ни, канал3.bg. Хубав и успешен ден от целия екип!